Сега Турция се намира в една нормална обстановка. В условията на извънредно положение, което продължава до януари и тогава ще станат година и половина, а със сигурност ще бъде удължено чак до 3 ноември 2019, когато са насрочени следващите президентски общи избори. И сега, ако трябва да се върна на нормалната обстановка преди година и половина, ние с Турция имаме подписана консулска спогодба, съгласно която при такива случаи на реципрочна основа се уведомяваме в възможно най-краткия срок, но не по-късно от 48 часа или 2 дни. Сега обаче при условията на извънредното положение, фактически ние не сме денонсирали тази спогодба, но вътре в Турция тя е суспендирана по силата на това извънредно положение. И то не само спрямо нас, спрямо всички останали държави. Значи потърпевши се и германци, и американци, и така нататък. Значи смисъл чисто формално това е, че аз не знам точно какъв е срока, но поне 10 дена не са длъжни да уведомяват. А пък всъщност защо се дава този 10-дневен срок? И не случайно аз започнах и с тези затвори от затворен тип F, които са нещо като изолатор, за да може през този 10-дневен срок тези, които са, нали, задържани, арестувани, заподозрени, да бъдат смачкани там. Нали, да си признаят всичко. За това става въпрос. И местни граждани, турски, и чуженци. Между другото, ние много добре трябва да си научим урок. Много ви благодаря. Пак казвам, ние сме за добри отношения. Винаги сме ги имали и винаги ще се стремим към добросъседски отношения. Но не трябва да си затваряме очите пред реалностите. Пред нас стои ислямистският национализъм. В неговия цел пълен блясък. Това е.